أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Битието на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселям. Има предание, в което светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселям насочва вниманието на дъщеря си и съпруга си към предлагането на намаз тахаджуд, доброволни молитви преди зазоряване. Светият пророк салалаху алейхи веселям попитал Хазрат Фатма разияллаху анха и Хазрат Али разияллаху анху дали се събуждат за тахаджуд. Хазрат Али разияллаху анху отговорил, че животът им е в ръцете на Аллах и ако Аллах ги събуди, затова тогава те стават и те предлагат своите молитви. Светият пророк салалаху алейхи веселям е запазил мълчание, но когато си тръгвал, се чу да казва, че човекът е най-свъдливият. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разияллаху анху отбелязва, че това е мъдрият и удивителен начин, по който светият пророк салалаху алейхи веселям е посочил на Хазрат Али разияллаху анху, че не е трябвало да отговаря по този начин. Други щяха да се изкажат точно в този момент и да внушат на другите своя ранг. Вместо това светият пророк салалаху алейхи веселям спомена, че нещо само когато се отмести в страни и изрази, че хората започват да спорят. Хората започват да спорят за най-малките въпроси. Това остава незаличимо впечатление. Това повествование също показва степента, до която светият пророк салалаху алейхи веселям се грижил за хората в собствения си дом. Понякога хората съветват другите да правят неща, но същите тези неща не се правят в собствения им дом. Въпреки това светият пророк Хазрат Мухаммад салалаху алейхи веселям не беше такъв и той внимаваше
с същите неща, които заповядва на другите, ги насочваше да се изпълняват в домовете на собственото му семейство. मालूम करके हर एक बारीक बीन नजर महव हैरत हो जाती है। हज़रत अली करम अल्लाह वजह फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात मेरे और फातिमा Значи, के पास तशरीफ लाए, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад, който каза, че има някои, които погрешно твърдят, че светият пророк, салалаху алейхи веселам, всъщност не е получил откровение и си е измислил нещата, फिर मैंने आपसे सुना които е казал. और आपकी फिर Въпреки това, और आपने अपनी रान पर हाथ मार कर कह रहे थे और आप अपनी रान पर हाथ मार कर कह रहे थे този разказ показва твърдата вяра и किस लतीफ तर्ज से убеденост, को आपने समझाया че светият пророк салалаху алейхи веселам е имал в ученията, които са му били изпратени, за да отиде през нощта в дома на дъщеря си и да се увери, че те се придържат към ученията, които са били удостоен с неговия ранг. В противен случай един лъжец или как не би посъветвал собствените си деца, когато няма никой друг наоколо да действат според неговите учения. По този начин това очевидно показва истинността на дадените му учения и вярата на светия пророк салалаху алейхи веселам कह सकते थे आगे в тях. लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों तरीक में से कोई भी इख्तियार नहीं किया और ना तो उन पर नाराज हुए ना बहस करके हज़रत अली को उनके कौल की गलती पर आगाह किया, बल्कि एक तरफ होकर उनके इस जवाब पर इस तरह इज़हार हैरत कर दिया कि इंसान भी अजीब है कि हर बात में कोई ना कोई पहलू अपने मुवाफिक निकाल ही लेता है और बहस शुरू कर देता है। हकीकत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना कह देना Вторият халиф Разияланху अगर लगता था каза, че друг аспект, който става ясен чрез това събитие, че светият пророк салалаху алейхи веселам е използвал най-добрия и най-мъдър начин, когато става въпрос да обясни концепцията на някого. Той не се ядосваше или не говореше грубо, по-скоро спокойно и любезно обясняваше нещата по ефективен начин. Следователно, резултатът от това беше, че Хазрат Али каза, че след това той никога не е пропускал молитвата Тахаджуд, че като такива ние всички, Хазур казва, като такива ние всички трябва да се съсредоточим върху предлагането на намаз Тахаджуд, особено мисионерите, служителите, които са посветили своя начин на живот изцяло на общността и да служат по Божия път. Те трябва да предлагат, да изпълняват редовно своите молитви и намаз Тахаджуд. Молитвите, отправени през нощта, са по-склонни да привлекат благословиите на Аллах, особено в наши дни, в светлината на случващото се в света. Молитвите са особено важни. ये मालूम होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तालीम पर कामिल यकीन था जो आप दुनिया के सामने पेश करते थे। В газва на Бану Кайнук се казва, че тогава експедицията към Кайнук се е състояла през 2 хиджри, след
преселването на светият пророк салалаху алейхи веселам в Медина, неверниците се разклонили на 3 вида. Първите бяха тези, които сключиха договор с мюсюлманите, като се заклеха да не се бият срещу мюсюлманите или да помагат на някой друг. नज़ीर दुनिया में नहीं मिलती, क्योंकि मुमकिन है कि लोगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर से काम लेकर अपनी सच्चाई को साबित करते हों, लेकिन ये ख्याल नहीं किया जा सकता कि रात के वक्त Който се бие с мюсюлманите, тези хора включват 3 еврейски племена в Медина. भी बजा लाते हैं, ये उसमें फ़र्ज़ नहीं Втората група са арабите, които активно се борят срещу мюсюлманите, като например курейшите. И след това имаше такива, които или изоставиха светият пророк салалаху алейхи веселам, като например Бану Хуза, или такива, които очевидно застанаха на страната на светият пророк, но след това помогнаха на неверниците. तालीम पर चलना एक सा है। अपनी औलाद को ऐसे पोशीदा वक्त में इस तालीम पर अमल करने की नसीहत नहीं कर सकता। Хазур каза, че в част от договора, подписан с еврейските племена от Медина, е ясно, че те няма да помагат на врага да се бие срещу мюсюлманите. साबित करने के लिए ये वाक़या बयान Въпреки това, कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम първият, който нарушил това споразумение, беше Бану Кайнук. मोहब्बत और प्यार से किसी को उसकी गलती पर आगाह फरमाते थे। चुनांचे इस मौके पर जब हज़रत अली ने आपके सवाल को इस तरह रद्द करना चाहा कि जब हम सो जाएं तो हमारा क्या इख्तियार है कि हम जागें, क्योंकि Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че когато светият пророк е мигрирал от Мека и пристигна в Медина, имаше 3 племена сред евреите, които населяваха Медина по това време. Имената им бяха Бану Кайнука, Бану Надир и Бану Корайза. Веднага след като светият пророк салалаху алейхи веселам дошъл в Медина, той уредил договори за мир и сигурност с тези племена и поставил основите за мирно и хармонично съжителство. ना कि इस तरह टालना चाहिए था। चुनांचे हज़रत अली करमल्लाहु वजह फरमाते हैं कि मैंने Искам да спомена отново за състоянието в света и молбата ми към вас е, че споменавайте намаз тахаджат, молете се колкото можете в света да има мир и да се подобри състоянието в света. रातों की दुआएं ही हैं जो अल्लाह ताला के फजल След като Азур мигрира от Мека и пристигна в Медина, светият пророк, имаше 3 племена, както споменах, сред евреите. Бану Кайнука, Бану Надир и Бану Корейза. Той уредил договори за мир и със сигурност тези племена и постави основите за мирно и хармонично съжителство. По силата на споразумение всички страни бяха отговорни за поддържането на мира и сигурността в Медина. И ако чужд враг трябваше да атакува Медина, всички бяха колективно отговорни за нейната отбрана. В началото евреите се съобразяваха с договора и поне открито не създаваха конфликт с мюсюлманите.
Въпреки това, когато започнаха да забелязват, че мюсюлманите продължават да набират сила в Медина, те започнаха да променят отношението си и твърдо решиха да сложат край на тази нарастваща сила на мюсюлманите. За тази цел те започнаха да използват всякакви законни и незаконни схеми до такава степен, че дори не се въздържаха от опита да създадат раздор сред мюсюлманите и по този начин да предизвикат гражданска война, раздор. Те искаха да създадат раздор сред мюсюлманите. Като такъв има събитие, се споменава в едно събитие, че веднъж голяма група от хора от племената на Аус и Хазрадж седяха заедно и разговаряха когато един немирен евреин стигнал до това събиране и започнал да споменава битката при Буат. Това беше ужасяващата война, която разигра между тези две племена няколко години преди миграцията и в която много хора от Аусите и Хазрадж бяха убити един от друг. Още с споменаването на тази война, спомените от миналото се освежиха, се подновиха, сякаш гледката се повтори отново пред очите им на различни емоционални хора. Започнаха да текат сцени на древна вражда. Резултатът беше, че от забележки, подигравки и клевети въпросът ескалира до такава степен, че двете страни се озоваха на тегляне на камина едно от същото събиране. Но слава Богу, обаче светият пророк салалаху алейхи ва салям беше уведомен на време и той веднага пристигнал на мястото с общност от мухаджирини и успокои двете страни и също ги успокои, казвайки: следвате ли път на невежество, докато съм сред вас? Вие не цените благоволението на Аллах, че чрез Ислама Той ви е направил братя. Ансарите бяха толкова дълбоко развълнувани от този съвет, че очите им започнаха да се пълнят със сълзи и те започнаха да се прегръщат един с друг, докато се разкайваха за постъпката си. Когато битката при Бадър се състоя и Аллах, с милостта на Аллах, даде убедителна победа на мюсюлманите, въпреки че бяха малко и без средства над много свирепата армия, над курейшите, и видните лидери на Мека бяха смесени с прах. Евреите от Медина избухнаха в пламъци от ревност
те започнаха открито да хвърлят язвителни коментари към мюсюлманите и публично заявяваха на Мухаммад салалаху алейхи васелам се бие с нас и ние ще покажем как се водят войни. Това е ескалирало до такава степен, че на едно събрание те дори изрекли такива думи в самото присъствие на светият пророк салалаху алейхи васелам, че като такъв има разказ, че след битката при Бадър, когато светият пророк салалаху алейхи васелам се е завърнал в Медина, един ден той събрал евреите и ги предупредил. И докато представил твърдението си, ги поканил в ислама, лидерите сред евреите отговориха на това миролюбиво и състрадателно обращение на светият пророк салалаху алейхи васелам със следните думи. О, Мухаммад салалаху алейхи васелам, изглежда, че си станал арогантен, след като уби няколко корейшина. Тези хора нямаха опит във военното изкуство. Ако трябваше да се биеш с нас, щеше да познаеш истинските войни. Евреите не почиват само от заплаха. По-скоро изглежда, че дори са започнали да кроят заговори за убийството на светият пророк салалаху алейхи васелам. Има предание, че в онези дни, когато верен сподвижник на име Талха бин Бара щял да почине, той завещал, че ако умра през нощта, светият пророк салалаху алейхи васелам трябва да бъде уведомяван за моята покойна молитва, да не сполети светият пророк салалаху алейхи васелам от ръцете на евреите за моя сметка. Ето защо след битката при Бадър евреите открито започнаха да разпалват вреди сред евреите от Медина, тъй като Бану Кайнук бяха на най-могъщите и смели. Именно те първи започнаха да нарушават договора. По този начин историците са написали, че сред евреите от Медина Бану Кайнук бяха първите, които нарушиха договора, който беше уреден между тях и светият пророк салалаху алейхи васелам. След битката при Бадър, те започнаха яростно да се бунтуват и открито изразиха своята омраза и злоба и нарушиха своя договор и споразумение. Но въпреки подобни събития, под ръководството на своя учител, мюсюлманите демонстрираха търпение във всякакъв начин и не си позволиха да поемат преднина в каквото и да е отношение. В един хадис се разказва, че след договора, който е бил уреден с евреите, светият пророк салалаху алейхи васелам дори се погрижил специално да защити техните чувства. Веднъж избухнал спор между мюсюлманин и евреин. Евреинът утвърди превъзходството на Мойсей алейхиссалам над всички останали пророци. Сподвижникът беше разгневен от това и той се отнесе малко грубо с този човек, като отговори, че светият пророк салалаху алейхи васелам е най-висшият от всички пратеници. Когато светият пророк бил информиран за това, той бил недоволен и
поговорил с подвижника, казвайки: не е твоя задача да говориш за превъзходството на Божиите пратеници в сравнение един с друг. Тогава светият пророк споменал частично превъзходство на Моисей, алейхиссалам, и утешил еврейна. Въпреки това любящо поведение на светият пророк, салалаху алейхи веселам, евреите продължиха да ескалират в своите пакости. В крайна сметка, евреите са тези, които създават причина за война, и тяхната искрена враждебност не може да бъде укротена. Това, което се случи, беше, че една мюсюлманка отиде в магазина на евреин, на пазарът, в неговата сергия, за да си купи някои стоки. Няколко зли евреи, които тогава седяха около сергията, започнаха да я тормозят по най-лош начин, и дори самият продавач извършил злодеянието, че докато дамата не знаеше, той прикрепи долния ъгъл, т.е. на нейния гръб с трън и нещо от този сорт. В резултат на това, когато дамата се изправи да си тръгне поради грубото им поведение, една част от тялото й се разголило, при което магазинерът евреин и съучастниците му избухнаха в смях. Вбесената мюсюлманка се разкрещяла и се обърнала за помощ. Случи се така, че наблизо присъствал мюсюлманин. Той се е втурнал към местопроизшествието и при този спор еврейският продавач беше убит. При това мюсюлманинът бил засипан с мечове от всички посоки и забележително възмутен мюсюлманин бил убит. Когато мюсюлманите бяха информирани за това събитие, в национално възмущение очите им се напълниха с кръв от ярост. От друга страна, евреите, които искаха да превърнат това събитие в извинение за битка, се събраха под формата на тълпа и избухна бунт. Когато светият пророк, салалаху алейхи веселам, бил информиран за това, той събрал вождовете на Бану Кайнука и им обяснил, че подобно поведение не е подходящо, че те трябва да се въздържат от подобни деяния и да се страхуват от Бог. Вместо да изразяват разочарование и разкаяние, те отговориха с много непоколебими отговори и повториха предишната си заплаха, че не ставайте арогантни заради победата си при Бадър. Когато трябва да се биеш с нас, ще разбереш какви са истинските войни. Оставен без друг избор, светият пророк се отправи към крепостите на Бану Кайнук с сила от сподвижници. Сега това беше последната възможност за тях да изразят съжаление за действията си, но вместо това те бяха готови за война. Следователно войната беше обявена и силите на ислама и юдаизма излязоха да се бият една срещу друга. Според онази епоха методът на война е била едната страна да се
осигури в своите крепости да чака противоположната сила да обсажда крепостта и винаги, когато се представила възможност от време на време, атаките щяха да бъдат предприети един срещу друг. Това ще продължи докато заобикалящата армия или загуби надежда да превземе крепостта и да вдигне обсадата. И това ще се счита за победа за обсадените, или тъй като не можеха да съберат сили да отблъснат атаката, обсадените сили отваряха портите на своята крепост и се предаваха на победителите. В този случай Бану Кайнука използвала същата тактика и се затваря в собствените си крепости. Светият пророк ги обсадил и тази обсада продължавала безпроблемно 15 дни. Накрая, когато цялата сила и арогантност на Бану Кайнука бяха разбити, те отвориха портите си на своите крепости, при условие, че въпреки, че богатството им ще принадлежи на мюсюлманите, животът и семействата им ще бъдат пощадени. Светият пророк приел това условие, въпреки че според Моисеевия закон всички тези хора трябваше да бъдат умъртвени и според първоначалното споразумение присъдата на Моисеевия закон трябваше да бъде приложена върху тях. Въпреки това, тъй като това беше първото престъпление, извършено от тази нация, като първи курс на действие, милостивото и опрощаващо разположение на светият пророк салалаху алейхи веселам никога не можеше да бъде склонно към екстремно наказание, което трябваше да бъде наложено само като окончателно лекарство. От друга страна, обаче позволяването на такова коварно и бунтовно племе да остане в Медина беше не по-малко от отглеждането на змия в трева, особено като група лицемери от Хазрадж вече присъстваха в Медина и откакто и външно съпротивата на цяла Арабия силно обезпокои мюсюлманите. При такива обстоятелства единствената присъда, която светият пророк салалаху алейхи веселам можел да издаде, е била Бану Кайнука да напусне Медина. В сравнение с тяхното престъпление и предвид обстоятелствата от онази епоха, това беше много леко наказание. Освен това, целта на това наказание беше сигурността на Медина, независимо от това за номадските племена в Арабия.
Не е било нищо необичайно да се местят от едно място на друго, особено когато племето не е притежавало никакви имоти под формата на земя и градини, а Бану Кайнук не е имало такива, но цялото племе беше дадена възможност да напусне едно място и да се установи на друго място с голямо спокойствие и сигурност. Като такива Бану Кайнук много мирно напуснаха Медина и се заселиха към Сирия. Светият пророк салалаху алейхи веселам възложил задачата да наблюдава необходимите мерки, свързани с тяхното заминаване на сподвижник на име Убада бин Самид, който беше сред техните съюзници. Убада бин Самид придружил Бану Кайнук за няколко и след като ги изпратил безопасно, той се върнал. Но нещата, които били получени от мюсюлманите, се състояха само от оръжия и инструменти от тяхна професия, която бе златарска. В различни предания по отношение на Бану Кайнук се разказва, че когато те отвориха портите на своите крепости и се предадоха на светият пророк салалаху алейхи веселам, поради тяхното предателство, бунт и пакости, това беше намерението на светият пророк да екзекутира техните воюващи мъже, но по застъпничеството на Абдула бин Убей бин Сулул, началник на лицемерите, който светият пророк изостави това намерение, той е бил обвинен като човек, който събира лицемери. Следователно обаче не са приели тези разкази за автентични. Казва се, че тези хадиси са слаби, не са автентични в своите предания. Причината е, че когато други разкази изрично се споменават на Бану Кайнук, са отворили портите си при условие, че техният живот и животът на семействата им ще бъдат пощадени, е абсолютно невъзможно да се приеме, че след като е приел това условие, светият пророк салалаху алейхи веселам ще последва всеки друг начин на действие. В интерес на истината, дори условието, представено от Бану Кайнук, че животът им ще бъде пощаден, показва факта, че те самите са знаели, че законното им наказание е смърт. Въпреки това, те се обърнаха към милостта на светият пророк салалаху алейхи веселам и бяха готови да отворят портата на своята крепост. Животът на семействата им ще бъдат пощадени е абсолютно
невъзможно да се приеме, че след като е приел това условие, светият пророк ще последва всеки друг начин на действие. В интерес на истината, дори условието, представено от Бану Кайнук, че животът им ще бъде пощаден, показва факта, че те самите са знаели, че законното им наказание е смърт. Въпреки това, те се обърнаха към милостта на светият пророк салалаху алейхи васелам и бяха готови да отворят портата на своята крепост, след като получиха уверението, че няма да бъдат осъдени на смърт. Въпреки това, светият пророк салалаху алейхи васелам им прости поради милостивото си разположение и характер. Изглежда, че според Аллах, Всевишният Аллах, тези хора вече не са били достойни да бъдат оставени живи на лицето на земята поради техните зли дела и престъпления. Като такова има събитие, където се разказва, че е изминала по-малко от една година от преместването на тези хора на мястото им на изгнание, че сред тях е избухнала епидемия, при което цялото племе е станало жертва на нея и е смесено на прах. Има малка разлика в мненията и събитията по отношение на датата на газва Бану Канук. Ибн Саад са заявили, че това се е случило през Шавал 2 хиджри и са последвали преди всичко примера. Въпреки това Ибн Исхак и Ибн Хишам са го поставили след газва Савик, за което е потвърдено, че се е случило през месец Зулхиджа 2 хиджри. В хадис се споменава, който установява, че газва Бану Канук се състоя след рухсатана на Хазрат Фатма разия Аланха. В това повествование се споменава, че за да се уреди разходите на валима, Хазрат Али предложил да вземе със себе си еврейски златар от Бану Кайнук и да отиде в гората, за да може да набави и след това да се продаде в златарите в Медина. Това доказва, че до рухсатана на Хазрат Фатма Зулхадж 2 хиджри Бану Кайнук все още присъстват в Медина. Именно въз основа на тези причини газва на Бану Кайнук края на 2 хиджри, след газва рухсатана на Хазрат Фатма и се е случило, но по този повод също би било уместно да споменем, че докато описваме причината довела до газва Бану Кайнук, една от много странна необичайна теория по собствено желание, която дори не се споменава в единичен разказ. Има разказ в Бухари хадис, че в състояние на опиянение, до тогава пиенето все още не е било забранено, Хазрат Хамза убил 2 камили, принадлежащи на Хазрат Али, които той бил получил от Бадър,
Прикрепяйки този отделен инцидент ने इस रवायत को सही तस्लीम नहीं към газва на Бану Канук, без каквито и да е било исторически доказателства, се споменава, че светият пророк салалаху алейхи васелам е отишъл в племето Бану Канук, така че да се компенсира загубата, понесена от Хазрат Али. Подобна дързост в историческо писане е може би подвиг, който говори сам за себе си. Тогава иронията е, че самият Маргулиуит приема факта, че е написал това въз основа на собствените си спекулации. मगर मालूम होता है खुदा ताला की नज़र में ये लोग अपनी बदआमाली और जराइम की वजह से अब दुनिया के पर्दे पर जिंदा छोड़े जाने के काबिल नहीं थे। चुनांचे रवायत आती है कि जिस जगह ये लोग जिला वतन होकर गए वहाँ उन्हें अभी एक साल भी ना गुजरा था कि उनमें कोई ऐसी बीमारी वगैरह पड़ी कि सारे का सारा कबीला इसी का शिकार होकर पैबंद खाक हो गया। ग़ज़वा बनु कैनुका की तारीख के मुतालिक След Рухсатана, т.е. след брака на Хазрат Фатма, मुताखरीन ने ज़्यादातर इसी की तबाह की है। बाद में आने वाले मौरखीन ने било, लेकिन इब्न इसाक और इब्न शाम ने उसे ग़ज़वा सवीक के बाद रखा है। било предложено, че Хазрат Али да отиде в और हदीस की एक रवायत है कि гората с един евреин златар да търсят определена трева или растение. बयान किया गया है कि हज़रत अली ने Хазрат Мирза Башир Ахмад е казал, че написал в своята книга, कैनका के एक यहूदी जरगर को साथ लेकर जंगल में जाएं और वहाँ से इसखर घास लाकर मदीना के जरगरों के पास रुख्त करें, जिससे ये साबित होता है कि हज़रत फातिमा के रुखसाने के वक्त जो आम मौरखीन के नज़दीक ज़ुल्हज्जा господин हुआ था, अभी तक बनु कैनका मदीना में ही थे। Маргулис. Било уместно да споменем, че докато описва причината довела до газва на Бану Канук, господин Маргулис измислил една много странна и необичайна теория по собствено желание, която дори не се споменава в единичен разказ, който се намира в Бухари, बुखारी में एक रवायत आती है कि हज़रत हमज़ा ने че Хазрат Али е претърпял загуба от две камили, वो ऊँट मार दिए थे जो उन्हें जंग बदर की गनीमत में हासिल हुए थे। इस मुनफरद वाक़या को बगैर किसी किस्म की तारीख़ी सनद के ग़ज़वा बनु कैनुका के साथ जोड़कर मिस्टर मार्गुलिस रकम तराज най-интересният факт е, че господин Маргулис си признава, че той е допълнил някои неща в допълнение от себе си, въпреки че той не е присъствал в тези събития. मार्गुलिस इस बात को भी तस्लीम करते हैं कि मैंने ये बात अपनी तरफ से क्यास करके जाहिर की है। Хазур каза, че ще продължи да споменава събития в бъдеще. Сега искам да отправя молба за молитви, призив за молитва и светлина за несправедливостите, извършени между Хамас и Израел. В светлината на сегашните условия на света трябва отново да привлечем вниманието си към молитвите. В резултат на войната между Хамас и Израел, броят на невинните палестински жени и деца, които губят живота си, и се увеличава броят на жертвите, начинът по който се развива тази война и политиките, които Израел и други големи сили прилагат, правят вървим към световна война, неизбежна реалност. Сега дори лидерите на някои мюсюлмански нации, Русия, Китай и други, започнаха открито да разказват
да каза, че тази война само се влошава и разширява. Ако една мъдра политика не бъде приложена веднага, светът ще бъде унищожен. Всичко се предава по новините и реалността е пред всички вас. Като такива, ние, Ахмадите, трябва особено да се съсредоточим върху молитвите, да се молим в нашите седждета. Те не трябва да се отпускат. Ние не трябва да се успокоим и да бъдем спокойни, да се отпуснем, а трябва да се молим повече и повече във всяка една молитва. Един поклон на ден, едно седжде трябва да бъде посветен на молитва за тази ситуация в света. Хазур каза, че лидерите на западните нации не желаят да действат справедливо по отношение на тази ситуация, нито пък имат смелостта да говорят. Ахмадите не трябва да се увличат в дебати за това кои държави имат добри лидери и кои не, какво трябва да кажат или не. Всичко това са безсмислени разговори, докато някой не се изправи със смелост, за да се опита да сложи край на тази война. Тогава той е отговорен за воденето на света към унищожение. Хазур каза, че заедно с молитвите всеки трябва да се опита да създаде атмосфера за разпространение на посланието, че несправедливостите, нечовещината, да се спре храната, водата, тока и условията на хората на човешки живот, начин на живот да са спрени. Това трябва да се отмени. Ахмадите трябва да се опитат да предадат това послание на всеки, с когото имат връзки, да се молят на всяка една молитва, да има мир. Това е истинската смелост и това е стандартът за действие според заповедите на Аллах. Израел каза, че ще отмъсти след като Хамас нападна техния народ. Сега обаче това отмъщение премина всякакви граници. 4 до 5 пъти повече палестински животи са загубени в сравнение с броя на израелските изгубени животи. Ако искат да сложат край на Хамас, както твърдят, трябва да се бият с тях. Защо превръщат жените и децата в своя цел? Те също така са попречили на тези хора да си набавят храна и вода. Това е мястото, където претенциите на правителствата за спазване на правата на хората и човещината и спазване на правилата на войната се колебаят. Има някои, които обръщат внимание на тези неща. Наскоро бивш американски служител каза, че ако трябва да има война, то трябва да бъде в съответствие с правилата на войната, а не да отнема живота на невинни. Генералният секретар на ООН също се изказа за недоволството на израелското правителство. Онези, които се самообявяват в света за защитници на мира, не подкрепиха изявлението на генералния секретар, а всъщност говориха против тях. Това са опасни времена и те стават още по-опасни. Западните медии правят сензация в докладите на едната страна и бегло споменава друга. Например, наскоро имаше една жена заложник, която беше освободена и каза, че с нея са се отнасяли много добре. Друго изявление обаче, в което се каза, че лишаването от свобода от Хамас е като ад, стана заглавие. Справедливостта би диктувала цялата ситуация да бъде представена и светът да бъде оставен сам, да реши кое е справедливо, кое е жестоко и дали тази война е оправдана или не. Трябва да се молим много и да се опитваме да разпространяваме посланието на справедливостта около нас.
трябва да се молим за потиснатите мюсюлмани, Аллах да даде възможност на мюсюлманския свят да заеме единна позиция. Трябва да имаме отчетлива болка за облегчаване на трудностите на мюсюлманите. Ние сме приели обещания Месия и въпреки трудностите, които ни нанасят други мюсюлмани, ние винаги изразяваме нашите чувства в тяхна полза като такива. О, сърце мое, имай предвид тях, защото в края на краищата те твърдят, че обичат моя пратеник. Любовта към светият пророк изисква да се молим много за мюсюлманите. Хазур се моли Аллах да ни позволи да направим това и да даде разбиране на мюсюлманския свят и света като цяло. Амин. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر